както винаги участваше с много доклади, но мисля, че тази година съвсем, поне по разнообразна тематика със сигурност е шампион. Кой е Калина? Хараламбиев? Да. И второ, мисля, че го познавам. Този доклад го оставихме за последния ден, за да е сигурно, че се сметне всичко. И вчера вечерта всичко се сметна, така че имаш думата, Каляна. Окей, окей. Значи, до скоро. Както казват братите, братучки, пока, пока. Благодаря. Аз ще започна с две неща преди самия доклад. Първото, вече съм ви го казвал на Равда 2019, и то е, че когато човек знае, че му предстои да говори дълго, обикновено започва с думите, ще се постарая да бъда кратък, така че аз ще се постарая да бъда кратък. И второ, Ангел вече каза преди малко, този доклад тематично беше много по-подходящо да бъде в първия ден на конференцията, защото тук, както ще видите, има доста паралели с това, което старши говори първия ден. За съжаление, не беше готов. Много правилно каза Ангел, всичко се сметна последно от нощи, най-последните неща, така че нямаше как просто да бъде тогава. А сега да кажа, че този доклад е втора част, затова тук заглавието пише 2.0, тъй като 2018 година аз направих такъв доклад със същата тема, кой печели от растежа на БВП. И за да мога да продължа нататък с новите резултати, все пак трябва да въведа малко контекст и съответно да покажа основните неща, които бяха от доклада през 2018. Не всички помнят, не всички са били тогава. Така че започваме с предходното изследване от 2018 година. И тогава това, за което ставаше въпрос, че всъщност брутният вътрешен продукт на глава от населението, който така е възприят и най-често се използва като мярка за благосъстояние, е всъщност средна стойност. Средна стойност. Само че средната стойност, само средната стойност, сама по себе си, не ни дава много информация за разпределението, защото разпределението може да бъде с различна дисперсия. Тук съм показал на графиката две разпределения, които са с различна дисперсия. Както и, разбира се, можем да имаме и асиметрични разпределения. Така че от това, че само знаем средната, не ни помага особено да си представим вида на разпределението. И проблема е, че националните статистически институти, не само в България, навсякъде не дават данни за дисперсията, защото няма как да бъде изчислена. Или, за да може да се изчисли дисперсията, ние трябва да знаем колко е брутният вътрешен продукт, който се произвежда от всеки човек, нали, за да може да се направи разпределението, там да се изчисли дисперсията, което на практика е невъзможно. И по тази причина го няма. Не защото има някаква зла воля и някой не иска да го прави, просто няма как да бъде направено. И затова тук идеята беше, че вместо да използваме дисперсията или стандартното отклонение, използваме други измерители, които се изчисляват от националните статистически институти, и това са измерителите за подоходно неравенство. И всъщност тогава идеята беше да видим има ли връзка между двете и какво, кое на кое влияе. Тук тогава бях показал една графика с данни от 2010 година, малко стари към днешния момент, която показва, че има такава връзка и че тя е отрицателна, т.е. когато нараства брутния вътрешен продукт на глава от населението, Джини, коефициента на Джини, с който се измерва неравенството, намалява, което означава, че и самото неравенство намалява. Но основният въпрос беше наистина да видим кое върху кое влияе, дали промяната на брутния вътрешен продукт води до промяна на неравенството или обратно, промяната на неравенството води до промяна на брутния вътрешен продукт. Или пък няма връзка между тях, или пък има взаимно влияние. Едното влияе на другото и обратно. За целта тогава и сега използваме метода на Грейнджър, така наречената Грейнджър каузалити, при който просто се прави един модел с две променливи. И идеята е, че ако тук това, което е написано на слайда, ако хикс сега зависи от Y в миналото,
но Y сега не зависи от Х в миналото, значи Y влияе върху Х. Обратното, ако Х сега не зависи от Y в миналото, а Y сега зависи от Х в миналото, значи обратното, Х влияе върху Y. Както казах, може да има взаимно влияние, едното да влияе на другото и обратно, а може да няма влияние. Т.е. тук важните коефициенти в този модел са коефициентите B и C. Нали, в зависимост от това дали тези коефициенти B и C са 0 или не са 0, се прави извод за това кой от двата индикатора е фактор, кой е резултат. Сега, това е много добре, нали, концептуално е ясно. Проблемът обаче е, че има много строги изисквания да се случи. За да може да работи този модел, трябва Х и Y да са стационарни, да имат нулева средна и трябва остатъците да не са корелирани помежду си и трябва остатъците да са бял шум. Съответно, лаговете трябва да са крайни. Нали, не може да се работи с безкрайни лагове. Трябва да се работи с крайни лагове и то лагове, които са по-къси от дължината на времевия ред. И тъй като, както си говорихме тогава 2019 и тогава старши се намеси и каза, времевите редове, с които обикновено работим, с икономически данни, те нито са стационарни, нито имат нулева средна, така че повечето от тези изисквания са нарушени. И тук стои въпроса какво правим, когато тези изисквания са нарушени. За щастие има решение. И аз тогава ви показах, нали, че ако са стационарни, но средната не е 0, просто добавяме една константа, която е равна на средната. Ако пък са нестационарни, тогава вместо с изходните данни работим с първите последователни разлики. Съответно, ако има така наречената коинтеграция, тогава се добавя още един допълнителен компонент в модела, наречен Error Correction Term, или компонент, който коригира грешката. И всъщност това нещо може да се опише в един алгоритъм със съответните проверки. Нали? Ако то и във всеки, в зависимост от отговора на тези въпроси, избираме конкретния модел. Само да кажа това, което е важно за това, което ще последва, че всъщност този последен модел се нарича VSIM, Vector Error Correction Model. И другото, което е важно за предстоящото изложение, че този Error Correction Term всъщност измерва така нареченото дългосрочно влияние, Long Run, а пък тези коефициенти B и C измерват така нареченото краткосрочно влияние или Short Run. Така че ние не само може да кажем дали Х влияе върху Y или Y влияе върху Х, а може да кажем дали това влияние е краткосрочно или е дългосрочно. Сега, продължаваме нататък. Тогава, 2018 година, съответно данните, всички данни бяха взети от Световната банка. Знаете, един много добър доставчик на данни, които са публично достъпни. Включваха 34 държави в света и обхващаха 12 годишен период. Сега, ето го резултата. Всъщност, това, което се показа тогава, че промяната на брутния вътрешен продукт влияе върху промяната на неравенството. Обратното обаче не е вярно. Промяната на неравенството не влияе върху брутния вътрешен продукт. Това е основният извод от изследването от 2018. И сега вече какви са новите хипотези, защо има нови хипотези и разбира се какви са новите данни и какви са новите резултати. Сега, новите хипотези дойдоха от там, че аз попаднах, така и прочетох една доста добра книга на професор Духомир Минев, която се казва Социология, власт и общества, където той основно разглежда връзката власт-наука, най-вече връзката власт-социални науки и в частност връзката власт-социология. Но вътре в тази книга аз открих нещо, което така добре се вързва с това, което вече съм правил и съответно го надгражда. И това е, че само да се опитам, извинявам се, да си преместя ето тази джаджа на някъде, да не пречи. Това, което там той е описал, една
каузална верига, която е власт, неравенство, растеж и, бедност, неравенство, растеж и власт. Това, което на мен тогава ми направи впечатление, ми стана интересно, че той всъщност разграничава неравенство от бедност. Обикновено ние свързваме двете неща, той ги разглежда по-отделно. Това е тази каузална верига, която той представя. Като на други страници от същата книга той обвързва бедността и със смъртността. Тоест бедността, която води до повишена смъртност и съответно там до съкращаване на средната продължителност на живота. Сега в друга книга намерих за връзката между растеж и заетост. Сега, разбира се, това, което съм показал тук, книгата на Благовест Георгиев, сигурно, т.е. абсолютно сигурно, не е единствената книга, която коментира връзката между растеж и заетост, но това е последната, която аз прочетох, така че не я съм цитирал, сигурно си има много други, които коментират тази връзка. И в резултат на това, първо, вместо в тази каузална верига да има 4 компонента, станаха 6. И също така, според мен, това, което е в книгата на Духомир Минев, посоката е обърната. Според мен трябва да се почне от власт и да се върви нататък. Затова новата каузална верига, която аз ще се опитам тук да изследвам, е връзката власт, растеж, заетост, неравенство, бедност, смъртност. Сега, тъй като, както стана ясно, данни има, както стана ясно, софтуер има, не е проблем да се сметне всичко. Тоест, това, което аз ще направя, няма да изследвам тази връзка линейно, тази каузална верига линейно, а ще изследвам сяко с сяко, тъй като те са 6 компонента, 6 по 5, 30 възможни комбинации. Ще се изследват всички 30 възможни комбинации, защото може да се окаже, че нещата не са толкова прости и че връзката не върви линейно, както тук е показано, по доста по-сложен начин. И така, тогава стои въпроса, след като ще изследваме връзката между власт, растеж, заетост, неравенство, бедност и смъртност, как да измерваме всяко едно от тях. И най-сериозният въпрос беше как да измерваме властта. Изключително сериозен въпрос. Аз дълго мислих по това. Да, теоретично много добре, обаче как, с какви емпирични данни ние може да изследваме властта. Коментирахме го и с Ангел няколко пъти в разговори такива по телефон и в крайна сметка аз реших, че властта ще бъде измервана, поне аз ще търся такива данни, през една от основните функции, може би най-главната функция на властта, и това е, това е функцията да преразпределя. Тоест да взима от едни, да дава на други. Само, че тази преразпределителна функция на властта, по подобие на силата от филма Междузвездни войни, има светла страна и тъмна страна. Светлата страна, тя е светла, защото е на светло, защото е прозрачна, всички я виждаме. Това са данъците. Данъците и, да кажем, България не са само данъците, ми тези осигуровки, които ние плащаме за пенсия към НОИ, които на практика имат характер на данъци. Те не са лични вноски, които правим за себе си, а внасяме в един общ куп, откъдето после се преразпределят. Така че отново те имат характер на данъци. И затова данъчната тежест и данъчните приходи като процент от брутния вътрешен продукт е единия начин да измерим властта по прозрачен начин. Нещо, което пак казвам, е прозрачно и се случва пред очите на всички. Данните са от Световната банка. За не го повтарям непрекъснато, след индикатора, това, което е в скоби, посочва източника. Повечето данни са от Световната банка, но ще видим, че има и такива, които не са. Сега, това преразпределение обаче има и тъмна страна. Тъмната страна е защото е непрозрачно, защото се случва скрито и тази тъмна страна на властта, това е корупцията. Сега, корупцията, както може би знаете, не може да се мери директно. Това, което се прави, че се измерва косвено чрез така наречения индекс за възприятие на корупцията на Transparency International, като
Този индекс измерва възприятието, като се счита, че възприятието е свързано с корупцията. Тоест, ако няма корупция в дадена държава, няма да има какво да се възприема. Възприятието ще е нула. Ако има, колкото по-силна е корупцията, толкова по-силно ще е възприятието за корупцията. Така че, като някакъв косвен, приблизителен измерител за корупцията, тук съм използвал индекса, този индекс за възприятие на корупцията. Сега, другите неща са сравнително ясни как се мерят. Основният проблем беше как да се измери властта. Сега, по отношение на бедността, знаете, има две групи измерители за бедност. Едната група е абсолютна бедност, при която се поставя някакъв праг, изразен в някаква валута, примерно долари, и за бедни се считат всички, които са под този праг. И другия начин е относителната бедност, при която се взима медианния доход на населението и се поставя праг, който е процент от медианния доход. Сега, тъй като за мен беше най-удобно да взема всичките си данни от един източник, да не ровя за различни данни на различно място, всичко, което съм извадил, основно е от Световната банка, както вече казах. Но Световната банка има три измерителя за абсолютна бедност, т.е. поставени са три прага. Долари 90 цента на ден, 3 долара и 20 цента на ден и 5 долара и 50 цента на ден. Като аз от тези трите взех този, който е 3 долара и 20. Защо? Ами защото сметнах корелацията между трите и се оказва, че корелацията между първи и втори е 0,966, между втори и трети е 0,964, обаче между първи и трети е 0,883. Така че ако взема средния измерител, той корелира силно както с първия, така и с третия, и по този начин информацията, която получаваме от него, в голяма степен съдържа информацията, която получаваме от другите два. Така че за това той е в черно, пък другите два съм ги сложил в сиво, защото съм използвал само него. Сега, по отношение на относителната бедност, обикновено, поне в България, тук използваме като граница 60% от медианния доход, но това, което дава Световната банка, е 50% от медианния доход, само този индикатор. Както казах, за мен беше по-удобно да си намеря всички данни от един източник, затова не съм търсил други източници, където примерно да е 60%, взех това, което е налично като данни. От тук нататък другите четири, още по-лесно, растежа, както вече стана ясно от предходното изследване, брутен вътрешен продукт на глава от населението, само че по паритет на покупателната способност и в постоянни цени, така че да се игнорира влиянието на инфлацията и съответно да се игнорира влиянието на валутните курсове, да се гледа само покупателната способност на съответната валута. А заетостта е дела на заетите от цялото население на 15 и повече години, от когато започва трудоспособната възраст, неравенството с джини, както в предходното изследване, и смъртността с коефициента на смъртност, разбира се. Така че тези четири са малко или много общоприети, затова няма тук специално да им обръщам внимание. Сега, данните. Отново панелни данни. Тук вече периода е до 2017 и са 33 държави в света, както беше при 2018 при изследването. Тук е компромис. Компромис между брой на годините и брой на държавите. Може да се вземе по-дълъг период, но тогава ще са по-малко държави. И обратното, може да се вземат повече държави, но тогава периода ще е къс. И затова някакъв приемлив компромис между двете е това, което ви показвам. 14 годишен период с 33 държави в света. Сега тук съм направил една табличка с съответните държави, за да може да виждате поне това от кои континенти са. Както виждате, основно са от Европа, по-малко от Северна Америка и Карибския басейн, още по-малко от Южна Америка. На практика няма Африка, Азия и Австралия, Океания. Причината е в качеството на данните. Нали? Тук не е някаква дискриминация от моя страна. Просто
няма данни, няма така консистентни данни за дълъг период от време за тези държави. Нали? Има някакви дупки в данните, което не могат да се използват като панелни данни. И след това, разбира се, следва резултата. Както казах, за тук е използван Vector Error Correction Model. Няма да минавам при всички междинни стъпки. Направена е проверка за стационарност на динамичните редове. Оказаха се нестационарни, както можеше да очакваме. Направена е проверка за коинтеграция. Оказаха се коинтегрирани. И затова отиваме към последната стъпка в алгоритъма Vector Error Correction Model. Сега, виждате, че схемата е достатъчно сложна, но да обясня накратко легендата каква е. Тук, както виждате, има стрелки, които са като вектори, насочени. Ето тук, примерно, данъците влияят върху заетостта. Имаме ясна посока. Но има стрелки, които са и от двете страни стрелки, което означава взаимно влияние. Корупцията влияе върху заетостта, но и заетостта влияе върху корупцията. Има плътни линии и пунктирани линии. Това е свързано с това, което ви казах при модела, дългосрочните и краткосрочните влияния. Дългосрочните влияния са с плътни линии, а краткосрочните влияния са с пунктир. И има цветове, зелени линии, червени линии. Всъщност, зелените линии показват, че когато фактора расте, резултата също расте или права връзка, а червените линии показват, че когато фактора расте, резултата намалява или обратна връзка. Сега, няма да се спирам съдържателно на тази картинка, защото тук ние не сме сигурни дали всички тези връзки са истински. Тъй като аз съм правил проверката всяко с всяко, както ви казах, тук имаме проблем в това, че може някъде, където излиза права връзка, пряка връзка, тази пряка връзка да не съществува, примерно връзката да е косвена. Да кажем, ето тук имаме корупцията влияе върху брутния вътрешен продукт на глава от населението, той пък влияе върху заетостта и може да се окаже, че тази директна връзка между корупция и заетост я няма, а имаме една само косвена връзка. Затова, преди да премина към съдържателен коментар на връзките, има още един ход, нещо, което Старши изрично спомена в неговия доклад първия ден на конференцията, че ние всъщност, когато изследваме такива множествени връзки, не трябва да изследваме еднофакторни модели, всеки с всеки, а дори изследването на многофакторни модели не е достатъчно. А това, което трябва да правим, е да изследваме системи едновременни уравнения. Именно когато го правим като системи едновременни уравнения, може да стане ясно дали връзките са преки или косвени. Разбира се, има ситуации, в които има и преки и косвени връзки. Нали? Не е задължително да е изключване, не е задължително да е или, може да е и. Но разбира се, това ще го знаем чак когато направим тази система едновременни уравнения. Но този анализ, който тук виждате, Vector Error Correction Model, той е много полезен просто защото ни показва каква да е системата. Нали? Няма да правим система, която всяко е резултат от всички останали, а ще направим система, която е всяко е резултат само от тези, които са тук. Тоест, данъчните приходи, те няма да бъдат резултат от всичко, те ще бъдат резултат само от брутния вътрешен продукт. Нали? И затова този анализ беше полезен като една първа стъпка, тъй като той значително упростява системата. Нали? Вече оценяваме коефициентите само на тези фактори, които сме открили тук чрез Vector Error Correction Model. Сега, и ето какво се случи, когато направихме този анализ. Сега тук съм написал SEM, защото това е Equation Model. S какво беше? Structural Equation Model, нали, което всъщност нереално решава тази система от едновременни уравнения. Виждате, много се опрости схемата на връзките. Тук вече можем да преминем към съдържателен коментар на тези връзки, като
Само да кажа, виждате, че 4 от връзките съм ги отбелязал с въпросителен знак. А това е така, защото при тях цвета, който е, това дали връзката е права или обратна, излезе обратен на логическите очаквания. Тоест ние имаме някакви предварителни очаквания каква ще бъде тази връзка, дали права или обратна. И тук излезе точно наопаки на логиката. И затова съм ги отбелязал с зелено. Но преди да ги коментирам тези връзки, разбира се, те са много, няма да коментирам всички, а все пак да се върнем към хипотезите. Нали, всичко тръгна от там, че имаме хипотези, които са под формата на една каузална верига и всъщност това, което направих е, че предходната графика, графиката от предходния слайд, е направих по начин, който съответства на тази каузална верига. Тоест имаме власт, растеж, неравенства, тоест заетост, неравенства, бедност, смъртност. И това, което ще направя е да видя, да проследя дали можем цялата тази каузална верига, така както беше дефинирана на базата на теорията, дали тя реално се потвърждава от данните или не се потвърждава от данните. А започвайки с властта и отивайки към растежа, виждаме, че такава връзка има, но тази връзка е само с тъмната страна на властта, само с корупцията, като имаме зелен цвят, което означава, че колкото е по-висок индексът за възприятие на корупцията, толкова е по-висок брутния вътрешен продукт. Това на пръв поглед може да изглежда странно, но трябва да се има предвид, че индексът за възприятие на корупцията е обърнат. Тоест при него големите числа показват ниско възприятие на корупцията, обратно малките числа показват високо възприятие на корупцията. И примерно държавите, които обикновено са отличнички с много малка корупция, са скандинавските държави. Дания, Норвегия, Финландия, Швеция, където стойността на този индекс е някъде около 90 пункта. Държавите, които обикновено са на дъното, са Северна Корея, Южен Судан, Сомалия, където пък стойностите на този индекс е около 10-15 пункта. Така че колкото е по-висока стойността, толкова е по-ниска корупцията. Така че тази връзка тук с зелено е окей. Висок индекс, висок брутен вътрешен продукт на глава от населението, но висок индекс означава ниска корупция. Така че там, където има ниска корупция, имаме всъщност висок брутен вътрешен продукт на глава от населението. Разбира се, винаги може да кажем и обратното. Там, където има висока корупция, има нисък брутен вътрешен продукт на глава от населението. Така че първата брънка от тази каузална верига я има. Макар, че не изобщо с властта, а само с, пак да кажа, тъмната част на властта, измерена с индекса на възприятие на корупцията. Втората брънка от веригата е връзката растеж-заетост. Тук няма изненади. По-голям брутен вътрешен продукт на глава от населението, по-голяма заетост. Както виждате, връзката обаче е двупосочна. Както брутният вътрешен продукт на глава от населението влияе върху заетостта, така и заетостта влияе върху брутния вътрешен продукт на глава от населението. Така, следващата брънка от каузалната верига, връзката заетост-неравенство. Тук има такава връзка. Заетостта влияе върху неравенството, но тази връзка е отбелязана с въпросителен знак, който означава, че тук имаме логическо противоречие или поне може да не е логическо противоречие, но поне противоречие на предварителните очаквания. Защото какво показва тази връзка? Показва, че когато заетостта расте, индексът на Джини расте, т.е. расте неравенството. И това е нещо, което мен много ме мъчи. Как да си го обясня? Как да си обясня това, че с нарастване на заетостта всъщност нараства и неравенството? На пръв поглед няма логика. За да се случи това, знаете кривата на Лоренц, нали, свързани с нея коефициент на Джини. След като някакви хора не са били заети, след което стават заети, което означава, че започват да получават доходи, а преди това не са получавали доходи, би трябвало всъщност неравенството да намалява, а не да расте. И това, че неравенството расте, означава на практика, че когато едни хора станат наети и започнат да получават някакви доходи, т.е. имат промяна в дохода от 0 до някаква стойност,
всички, които са с по-високи доходи, те се увеличават доходите още по-бързо. И само по този начин може да се обясни защо джини нараства. Но така или иначе, тук има място за още мислене. Не е нещо, което мога да ви дам в момента готов отговор, защо излезе тази връзка с зелен цвят. Защо когато заетостта расте, неравенството също расте. Сега, последната стъпка от веригата, предпоследната стъпка от веригата, това е връзката неравенство-бедност. Ето, има такава връзка с абсолютната бедност. Когато неравенството расте, абсолютната бедност също расте, което е очаквано. Нали? Тук нямаме някакво противоречие с предварителните очаквания. И последната връзка от тази каузална верига е връзката между бедност и смъртност. Както виждате, тук такава връзка не се наблюдава. Тоест, вървейки по веригата, стигаме до абсолютната бедност и не продължаваме нататък. Разбира се, както каза, схемата е доста по-сложна. Вижда се, че има връзка между смъртността и относителната бедност. И тази връзка е очаквана, т.е. когато нарасне бедността, смъртността също расте. Но пък относителната бедност, от своя страна, връзката между неравенството и относителната бедност е в обратната посока, т.е. относителната бедност влияе върху неравенството, а не обратното. Така че, за да стигнем тук до смъртността, няма как да преминем през цялата каузална верига. Нали, може да тръгнем от корупцията, да стигнем до бедността. Тук тази червена линия също е обяснима, защото това означава, че когато индексът на възприятие на корупцията расте, неравенството намалява, относителната бедност намалява, извинявайте, но аз вече казах, че когато расте индексът на възприятие на корупцията, всъщност самата корупция намалява, така че когато намалява корупцията, намалява относителната бедност, което е окей, което е очаквано логично, и оттам вече, когато пък тази относителна бедност расте и смъртността расте. Но така или иначе, няма, поне данните не показаха и резултатите от анализа не показаха възможност ние да преминем през цялата каузална верига, стигаме до бедност. Така че в най-добрия случай, започвайки от властта, стигаме до бедността, без да може да продължим нататък. Но нашия спред от тук ще оставя. Само ще покажа последния слайд, нали, който, разбира се, са референциите към това, което вече ви посочих в текста, това, което съм ползвал, но ще върна този слайд, евентуално по време на дискусията можем да обсъдим и някои от другите връзки, ако на някой от вас му е интересно. Така че аз смятам да спра до тук. Нали, както каза старши в първата си лекция, обикновено ние дефинираме някакви хипотези, събираме данни, използваме научния метод и съответно потвърждаваме или отхвърляме хипотезата. Така че няма да се разпростирам за връзките, които са ми извън хипотезата, но ако някой от вас желая по време на дискусията, може да го направим. Така че това беше от мен. Благодаря за вниманието.